Снима ли, почва ли? Еден е напад от Гърция, Македония, Гърция, мисля. Да. Ева го Гоце. Нищо, промашено. Тъшако един ти беше паднал. Майци, паднах! Ей! Мали ударен. Ай куда! Туцето гледате како дивее, како айкула низ водите на Тихиот океан. Како айкула, аре брат, ја се фрлам. Држи. Еве, айкулата на Тихиот океан. Шо праве, видите го айкула. Жива айкула. Штета зум нема. Ајде, побиш ти видео. Абе, зум дека има? Нема зум на... Сибај. Зашо? Леле. Јавна. Зашо нема зум? Абе, зашо нема зум, бе? Не знам. Симе другашка. Не, ај сега! Оти не мръдай. Ей, ќе обърнеш педалинката, ламба. Не можеш ти си удариш у нея. Оти не мръдай, прошакти. Ево е мукак. А звук? Леле. Гоце тека како медајкула. Не на тая сцена, бе! И аз съм на тая! Не снимах ли исто? Снимай! Йок! Много ки се обърнеш. Абе, пръст. Абе, ай го падаш. Ай, ой, стики са ти. Еве, мъртва айкула. Улови ме на риба яка. Видете я само колко прилежна риба. Аре бе. Теги, толкова е кубето. По 2 пъти в водата и толкова. Како умрели шмоти. Дай, аз кижа. Мен Дай кръв. Щом фърляш така. Мади ин Тихи океан. Мади ин. Дай будри зум плажата да фане. Видим сега, видим. Видим и там, не знам, че да стоим. Не ме потипиш, а? Какво прави? Що правилно? Становиш? Пече! Пече си, днес, пече си! Бей, главо буго. Дай, бахте! Дай, пиленче. А сега спешно. Ай, гофте, диша. Ай, доста. Отгоре. Сати аз бутам. Чао, гледай, шива да си скинат нещо. Ай, готи, кой дали ги да се качи? Ciao Maria, come stai? Kako je, tutto bene? Tutto bene, molto bene. Come va? Ecco. Пиленчето не може да се качи. Айде, пиленче. Лити. Крилото ти не му кри. Имаш зуб. Абе, ало. Атло. Това не стига
técnica? Já, não vou te